Чували ли сте за розовата перла, а за крем Moonrise? Нежност, женственост, баланс. 3 думи, един крем. Moonrise е един от продуктите, който подкрепя и балансира моите хормони. Използвам го толкова дълго и последователно, че може да видите куп празни опаковки. Доказателство колко добре влиза в ритъм. Чувствам се по-спокойна, по-уравновесена и по-балансирана. За по-гладка, мека и еластична кожа. Освен това, освежава и подмладява организма на жената и дава самочувствие. Открих нещо специално. Знаете ли колко е уникален билковия крем Moonrise? С приятен аромат, без парабени и с много любов към женското тяло. Благодарение на кремчето Moonrise съм спокойна и балансирана, защото държи женските ми хормони в норма. Moonrise, дами, прекрасен и уникален крем. Крем Moonrise – моята тайна за хормонален баланс. Крем Moonrise на Aquasource – натурален билков крем, създаден за подкрепа на хормоналния баланс при жените. Със своята уникална комбинация от растителни екстракти, той подпомага естествените процеси в организма и носи усещане за хармония и спокойствие. Моят незаменим приятел Moonrise. Благодаря на това малко бижу с 11 билкови екстракта, че ми помага да се чувствам спокойна, уверена и в хармония всеки нов месец. Попива лесно, не оставя мазни следи и ухае нежно на българско розово масло. Аромат на женственост и сила. Нашият крем чудо Moonrise за мен прави кожата мека и сияеща, за сина ми помага при умора на крачетата. Едно кремче и той вече е готов за нови приключения. Moonrise не е просто крем, той е нашия семейен супер герой в бурканче. Как се справих с хормоналните проблеми, нередовния цикъл и болкистозата? С дамското бижу кремът Moonrise. Препоръчвам го и на теб.